колумбийската джунгла. Днес съм се запътила към едно място, което е малко трудно проходимо, но ако успея да стигна през 5 км препятствия, нещо като Лиджен Рън, което преминах наскоро, но в същинската джунгла, ще ви покажа къщата на колибритата. Това е най-малката птица в света, която не може да се види всеки ден и със сигурност ще бъде интересно. Аз лично нямам търпение да ги видя, така че стискайте палци. Ако стигна след малко, ще можете да ги видите и вие. Най-хубавото е, че дори в Колумбия не съм сама. И тук се намират посестри ми. След хиляди препятствия, мостове и реки стигнахме къщата. Тя е тук зад мен. Не знам дали ще видите колибритата. След малко ще ви ги покажа. Това е най-бързата птица в света, която развива скорост от много голяма скорост. Проверете си в Уикипедия, защото не съм подготвена с тази информация. Все пак съм в ваканция. Вижте и колко са бързи, като насекоми.